Здравейте! В това видео ще ви покажем как да управлявате екипа си чрез модула Служители в Livo. Как да добавяте нови колеги, да задавате роли и да контролирате достъпа им до сгради. В секцията Служители виждате всички служители, регистрирани във вашия акаунт. Тяхното име, роля, имейл, телефон, дата на добавяне, колко сгради обслужват и дали имат нередности. За да добавите нов служител, натиснете бутона Нов служител. Попълнете задължителните полета – име, имейл, телефон и роля. Може да въведете и коментар, както и да групирате служителя по линия или екип. Важно! Ако изберете роля главен техник, служителят ще вижда само нередностите за сгради в съответния град. За целта е нужно градът да бъде попълнен в адреса на сградата. Отдолу избирате до кои сгради служителят ще има достъп. Може да зададете дали да вижда сградата в мобилното приложение и дали да бъде отговорник за нея. След като натиснете Запиши, на посочения имейл автоматично ще бъде изпратена покана и уникална парола за достъп до акаунта. С бутон Действия до всеки служител може да редактирате данни, да деактивирате акаунта, да смените роля и да изтриете достъп.